Здравейте отново, уважаеми зрители на Билан Би Екшен ТВ. Включваме се пряко от стадион Корабостроител в морската ни столица, където след бройни минути ще започне и второто полувреме на двубоя от 18-ти кръг на елитната юношеска футболна група между отборите на Черноморе и Берое. След първите 45 минути нулево равенство. Надяваме се, че и двата тима са оставили всичко най-интересно за след почивката. Ето още веднъж и съставите на двата отбора, докато ги чакам да излязат за началото на втората част. Да, има една промяна, казахме в края на първото полувреме. Главен съдия на тази среща е Красимир Кръстев от Шумен. Асистенти са Мирослав Симеонов и Цветомир Колев от Варна. А делегат на Българския футболен съюз е Миле Христов, също от Шумен. Гости от Берое, които са изцяло в черен спортен екип, резервния на старозагорци. На вратата с номер 1 Радостин Георгиев, пред него с номер 11 Цафет Ферал, 4 Николай Йорджев, 6 капитана Стоян Вергиев, 3 Пламен Пенев, 7 Галин Пенев, 8 Стоян Иванов, който в 38-та минута бе замеден принудително от номер 10 Бранислав Ботев. 19-ти е Мартин Маринов, 77-ти Иван Георгиев, 70-ти Никола Маринов и номер 9 Ангел Генчев. Наставникът на старозагорци Атанас Рибарски може да разчита още на вратаря Чулаков с номер 23, 26-ти е Георги Маджаров, 27-ми Пламен Крислов, 14-ти Денислав Вълчев, 73-ти Атанас Йорданов и 21-ви Димитър Спасов. Домакините от Черноморе в традиционния зелено-бял екип. Наставникът Мартин Христов разчита на вратаря Стефан Петков, който коригирам, че е с номер 1. Така бе ни подарен с 33-ти, но явно се смири фанелките двамата вратари. Болеви играчи 17 Кристиян Парашкелов, 4-ти капитана Даниел Стоянов, 5 Росен Стефанов, 22-ти Мердин Адем, 10 Калин Георгиев, 8 Павел Георгиев, 11 Мартин Милушев, 96-ти Радослав Златев, 77-ти Светослав Николов и номер 20-ти Пауло Пасков. На резервната скамейка с 33-ти номер вратаря Димитър Иванов, 21-ти Златин Станков, 13 Алекс Секо, 24 Димитър Ралчев и номер 7 Иван Иванов. Аз съм Красимир Николов, а до мен отново е нашия гост коментатор, рожденника Тодор Каменов. Очакваме второ полувреме. Господин Каменов, какво да очакваме от тази втора част? Ами надявам се така темпото да се вдигне малко в матча, да са по-агресивни. И двата отбора малко повече да рискуват и да потърсят победата. Така виждам, че още една смяна има в отбора на Берое. Номер 19 ми се струва Мартин Маринов напуска. Влиза номер 27 Пламен Крислов. Да. Така явно тренера на Берое търси някаква промяна в своя отбор. Начало на това второ полувреме на предполагам, да, наистина липсва 19 номер Мартин Маринов. Това е също един от играчите, който ти в началото спомена, че така по-специално внимание трябва да му обърнем. Ами да, той също е футболист, който е участвал в подготовителния период на мъжкия отбор. Но така, явно колегата Рибарски е преценил, че търси някаква друга. Може би така като гледам. Не, схемата. Но схемата не забелязваш. Схемата на игра е същата, просто е сменил изпълнителя. Мартин Христов, така видя го, че да, доста напушен от или към съблекалната. Предполагам, че имало тежък разбор, но поне до момента не предприема смени, но сега пък да кажем, че той има само 4 варианта като полеви играчи. Предполагам, може би е внесъл корекции на тези, които остават на терена, със сигурност. Както се пожелахме, очакваме повече агресия от двата отбора и попадения най-вече, тъй като едва ли това нулево равенство задоволява и един и другия щаб, поне според мен. Ами надявам се, че така през това време малко по-смело и ще потърсят и двата отбора така повече ситуации за отбелязване на гол. Тук за уважаемите зрители трябва да отбележа, че е наставникът на мъжкия отбор на Черноморе Елен Илиев и доста от футболистите Мартин Минчев, Виктор Попов и Джуниор. Така че това обикновено е традиция. Аз така съм наблюдавал почти във всички мачове Елен Илиев, когато има възможност и отбора не гостува на мачовете на юношеските отбори. Ами да. Винаги когато има възможност, така присъства на мачовете и в елитната до 19 и елитните до 17 и 15, така има стреми се постоянно да има поглед върху момчетата, които
играят в отборите, така евентуално кои от тях заслужават да бъдат, да им се даде шанс в мъжкия отбор. Ами, определено можем да кажем, че той е един от треньорите, който да най-много шанс на млади играчи. Ами, да, наистина е така. Той е футболист, който е излязъл от нашата школа. Така, знае как да им помогне на тези момчета, да ги адаптира в мъжкия отбор и определено така доста момчета от школата са в мъжкия отбор. Има момчета, които са и основни състезатели, момчета, които почти са готови, така влизат в като смяна. Това е само един плюс както за нас, за работа в школата, така и за него като треньор, който дава път на млади момчета. Така, аз си пожелавам повече такива треньори да има в елита. Сега един опит за контра на Берой, не се получи по най-добрия начин. Ами, надявам се да сме така наистина прави в това, че двата отбора ще започнат малко по-активно да търсят ситуациите за гол. Още в първите минути така виждаме една атака на Бюрера, която ситуация, която не е чиста за, но все пак първо време нямаше такива. Поредица от рикошети. Крайна сметка отново тъч за Бюрера в случая. Виждам, че се поразбързаха старозагорци, което е така добър признак, че ще търсят. Принаймно поне един отбор, ако започне да търси по така. Може ли да кажем, че ако падне един гол, със сигурност ще се отвори играта? Темпото се отдигне и се отвори играта, но принаймно, когато един отбор започне да търси такива ситуации, нали, повече в атака, принаймно се така отварят и доста пространства и за други отбори. От само себе си матча става по-отворен. Тъй като видяхме поне двата отбора по-предпазливи и така на по-бавно темпо и няма и никакви ситуации за гол. Така правим впечатление, че Атанас Стрейбарски изпрати и четиримата си полеви играчи, които бяха на скамейката да загряват, докато Мартин Христов така, все още е в така, диалог с Иван Николов, явно умуват кого да... Ами, както казах в началото на матча, просто в отборна Червена няма опция на атакуваш футболист и може би затова все още не бърза. Опасков сега, но насигурно играе защитника. Може би заради това не бърза да вкарва някой в играта, тъй като така отбора в защита се справя и няма нужда за момента от промени. А общо взето в атака няма опция. Да припомним на зрителите на BMB Action TV, тези, които сега пропуснали първото полувреме. Черноморе и Берое играят при резултат 0 на 0. И двата отбора са в челото на класирането. Тук мога да кажем, че убедителен лидер е ЦСКА, който вече има 8 точки аванс пред Ботев и Левски. Смяташ ли, че толкова рано можем да категорично да заявим, че почти са се осигурили титлата армейците, въпреки че много-много срещи до края на първенството? Ами... Тук нарушение, което... Дали няма да видим и първия жълт картон? Да. Номер се... Кристиян Парашкелов. Кристиян Парашкелов с номер 17 от Черноморе получава първия жълт картон в този двобой. Мисля, че заслужено, така задържа да, съперника си. Заслужен жълт картон, закъсня, изтърва противника и най-доброто, което може да направи, наистина е това тактическо нарушение, тъй като можеше да се получи така опасна ситуация. Та относно точковата разлика на ЦСКА, да, имат аванс, но в римския футбол един от проблемите е постоянството, така че ако успеят да задържат това постоянство, което има до момента, може би така имат най-голям шанс за шампионската титла, но има още доста мачове, така отбори. Първите 6-7 отбора са равностойни и нищо не се знае. Сега статично положение. Възможност за Берое е доста опасно. Тук капитана им Стоян Вергиев стреля, но топката явно рикошира в защитник и корнер. Може би така шанс за моряците, бихме казали, тъй като Стефан да, Петков. Добро центриране и така това, което говорихме, че ръсто отбора на Берое има 3-4 момчета, които превъзхождат. Успя така да надскочи нашата защита. За наш късмет не получихме гол. Сега резервата Ботев ще центрира.
отляво. Много доста играчи на Бероя в наказателното поле. Този път не му се получи центирането. Възможно сега за контра, но ако и че се набе по-рано топката. Казахме, че да, отбора на ЦСКА може би би казал психологическо предимство след като взе вечното дерби с Левски 2-1. Много важен момент. Ами, да, важен е така, доколкото си спомням, стана след обрат. Да, 1-0 за Левски. И това наистина е едно така психологическо предимство, което е важно за един отбор, който се бори за шампионска титла, тъй като винаги мачовете между Левски и ЦСКА са... Знаем с какъв заряд, сега заряд, да проследим, обаче една опасна атака на Черно море. Истина е възможност за бърза контратака. Малко се позабави. Милушев сега дриблира там. Нещо средно между опит за центриран и удар. Да. В крайна сметка нито едно от двете. Така добре сме и посоката, но не му се получи центрирането с десния крак, тъй като той е левичар. Друго искам аз да коментираме. Димитър Тилкиски е само от два кръга треньор на Левски. Може да кажем, че това по някаква степен така изигра, може би още няма така достатъчно сработка, поглед върху играчите? Възможно е, да. В школата на Левски така станаха някакви промени там с размествания в... То не само Тилкиски, доста промени станаха. Да, сега... и нормално е да има, нали, един треньор. Може да има съвсем други изисквания, така да се напаснат футболисти с треньор. Възможно е това да оказва някакво влияние. Сега е жълт картон за Берое, не виждам кой от тук състезател. 77 номер, това е Иван Георгиев. Иван Георгиев го получава, първи жълт картон и за старозагорци, за това нарушение, което извърши преди малко. 77 номер Иван Георгиев и Кристиян Парашкев с номер 17. Трябва да внимават до края на матча, ако не искат, така, както казваме, преждевременно да отидат под душовите. Добре е изпълнял задълженици Кръсмир Кръстев, но сега не накъсва играта. Сега ето едно хубаво центриране. Разминаха се там всички играчи. Докато Дани Моралес, предполагам, че и ти познаваш работата и познати е и на варненската общественост. Той е играч тук на Черно море. След това и на ЦСКА и сега е в школата. Неговото мото е да изпитват удоволствие играчите от самото присъствие на терена, след това да търси резултати. Смяташ ли, че така малко по-звучи? Ами не, напротив, аз също смятам, че момчета, които се занимават с футбол, наистина трябва да изпитват удоволствие от играта, тъй като футбол все пак е една игра, първо, и нормално е да наистина да изпитват удоволствие, да играят, да се мъчат да играят правилно, да се надиграват. Това е водещо и това трябва да бъде водещо в юношеския футбол. Ами определено за тези, които са наблюдавали нашето пряко излъчване в събота, изпитаха удоволствие и се радваха доста здраво, след като стигнаха до обрата. Поне аз смея да твърдя, че ЦСКА малко повече търсеше победата в този двубой. Имаха и повече положения, удариха и града. Левски също така имаха своите шансове, но не успяха да ги постигнат. Така че, както и ти казваш, има много срещи, но ЦСКА си пак с тази разлика от 8 точки, така много по-спокойно вече може да диша. И, така... Ами да, с оглед на резултатите, те наистина са така отбора, който има най-голям шанс, но пак казвам, важното е да задържат постоянство до края на, на сезона. Това е най-важното за колегата. Предполагам, че ние се познаваме отдавна с Моралес, той е от хората, които е така е доста взискателен и в тренировъчния процес и в мачовете, така че мисля, че ще успее да ги държи мобилизирани до края на сезона. Точно в този момент ЦСКА гостува на Ботев Пловдив, така доста тежко гостуване, бих казал. Ами да, Ботев също са от добрите отбори, които... Е, сега е много опасно центриране от ъгъл в удар и в последния момент, като че ли така, топката от вятъра, може би, пред, така траектория придоби, падна опасно, но в крайна сметка не се стигна до попадение. Да, наистина Ботев, ЦСКА, казахме, че Ботев също са с точките еднакви, като Левски. Един от добрите отбори, които също... Сериозна школа с традиции. По принцип, да, работят добре, с добри условия, добри отбори, които така са в борбата за разпределение на медалите, така че наистина двубой, който може да завърши по всякакъв един начин. И една победа на Ботев евентуално може да завържи още повече така играта. Доколкото разбрах на полувремето, Левски и София води на Дунав с 2-1. Така получих информация, минимално с оглед, може би, на разликата на класите или... Ами, в принцип, да.
Сега възможност за Черноморе и отново... Добро обръщане на Радослав Златин с гръб, но не може да му се получи удара. Право в обсега на вратаря Георгиев. Ами освен Ботев и Левски, които са с 35 точки, веднага след тях са и Лудогорец и Славия. Така близко и Черноморе също, и Беро една точка за тях, така че ще има битка здрава за топ 6. Това, което ви казах, тези първи 6 отбора, всеки един отбор може да се намеси в разпределение на медалите. После, особено в преките, тук е ситуация, в която така можеше Черноморе да отбележи гол. Да, отново още една възможност, но бе блокиран защитник. А не трябва да отписваме си пак и седмия Локомотив Пловдив, който позостана с точките, но кораб отбор и може да обърка на всеки. Ами да, според мен отбора на Локомотив трудно ще се намеси в борбата за медалите, но е отбор, който може да победи абсолютно всеки, както предния матч победи Бероя в Стара Загора. Така доста неприятен отбор и ако някой го подцени, може да излъжи всеки един от първите отбори, които са в борбата за медалите. Не говорим само за Лута, говорим и за гостуването. Да. Аз смятам, че някои отборите във втората половина, споменахме вече кои са там, Дунав, Царско село, Септември, Янтра Монтана, като домакин може някъде да открадне някоя точка от така наречен първи 6. Аз лично съм изненадан от тези отбори, които са в долната половина, място на Септември, тъй като така разполагаха миналата година с доста добър отбор. А и последните няколко години винаги са били? Да, винаги са били. Така не съм ги гледал този сезон на Септември. Така малко изненадващо, но според мен другите отбори трудно биха откраднали някоя точка. Макар че в юношеския футбол едно подценяване понякога играе така доста лоша игра. Дори предния кръг в У-15 имаше такъв случай с Спартак Плевен. Открадна точка на Левски, който нямаше, имаше само победи до този момент. Така че трудно, но не е невъзможно. Да. Ето сега нас... Павло Пасков, да, възможност. Една ситуация изгледана. Не знам какво искаш да направи, подаря топката много добре към вратаря Георгиев. Според не се ориентира, може би. Мен трябваше да изчака евентуално с как да завърши тази топка, така с глава няма как да даде такава сила. Да, тук потвържение на твоите думи, че явно търсят прехвърлящи пасове за защита, този път позаспаха малко. Ами да, изритана топка от вратаря, така падна зад гърба на защита, директно сам ще вратаря. Може би Павло не можа да се нагоди добре на ситуацията, да така малко да изчака и да евентуално с как да се опита да не се е по-силен удар. Ами минаха вече 15 минути от началото на това второ полувреме. Определяме казва, че е по-интересно от първото. Сега е хубав далечен шут над вратата. Така, повече забелязваме агресия по фанзивен план. Да, малко и темпото се дигна, така създават се бързи атаки от двата отбора, където се търси нали, гола ситуация. Наистина има наченки така на дигане на темпото. И да, Мартин Христов видях, че изпрати двама да загряват, обаче те така в доста спокойна походка се връщат към скамейката. Така не усещам поне, че някой от тях ще се появи скоро на терена. Но най-добре се знае той като тактика. Ами да. Сега обърнаха фронта на атаката. Винаги е било странно, ето виждам сега играчите на Бероя, които загряват. Трудно мога да се каже думата загряват, тъй като наблюдават мача отблизо. Ами казал, това да, е също, наистина, да. Това е така... Явно им е интересно, но все пак... Гледано няма ли така треньор, който да се занимава с тях малко по-модно загряват? По-лежерно. Ами те също се опитват така да се наблюдават какво става на терена и определено е... Позабравят малко. Позабравят загравката. Е много важно нещо да загрееш добре и да влезеш, когато се наложи в мяча. И се подценява, може би, като елемент. Да, но това е предпоставка, когато влезеш да направиш някои контузия, ако не си загрял добре. Сега отново възможност за Черноморе. Ъглов удар, Павло Пасков там успя да го изфабрикува, но въпреки, че така малко твърдичко влезе играча на Бероя. Последно, поредно статично положение, да видим пък дали сега няма да нещо да се случи. Вятъра казахме, че се усили, сменя посоката, така че дали пак няма да помогне тук. Ако смени траекторията, се видяхме при предишния корнер как се получи така доста опасно. Ми определено матча върви в такова
Русо, където може би отбора, който отбележи, който отбележи от такава статично положение, ще излезе победител. Така, добре буксират от вратаря, да, Георгиев. Сега обаче възможност за контратака сега, да, на Берой, да видим как ще се позиционират. Справиха се и закъсняха нещо. Да, определено отбора на Черно успя доста така бързо да се прегрупира, да направи числено предимство в защита и да неутрализира тази бърза атака. Сега в опита си бързо да изпълни, доста неточно подаване към Павел Георгиев. И виждам, че Рибарски така доста емоционален край тъч линията, със сигурност не е доволен. Вече забелязвам по-активно загряване на двама от моряците, да, на резервната скамейка. Това означава, че ще има явно, не знам дали успяваш да видиш кои са точно двамата. Е Златин Станков и Димитър Релчев. Които са, не са типични офанзивни така играчи. Да, така Златин по принцип десен защитник, но така доста активен. Евентуална опция, където може да усили атаката, и Димитър Релчев е футболист, който може да играе и в средата на терена, и като централен защитник. Така че ще видим каква е идеята на Мартин Христов. Мартин Христов планира някаква изненада, да, някаква уловка. Може би нещо ще се опита да промени. Вътрешни рукави? Ами възможно е, да, тъй като пак казвам, че в фаза атака няма футболист, който е готов да вземе участие в днешната среща. Тук сега виждам, че Рибарски добро ще го изпревари, преди това обаче отново Павло Пасков сам. Аут обаче, мисля, че поредно следващо положение. Рибарски подготвя третата си смяна. Не загрява така доста. Номер 14, това е Денислав Вълчев. Да. Ще се появи в игра. Тук времето на господин Каймов да уточни колко възможни смени и как могат да се направят след третата, а могат да се извършват няколко едновременно. Или по принцип в елитните групи са допустими 4 смени, без значение кога ги правиш. Така че максимума, който може. Говорим с вратар или независимо? Без значение, 4 смени, както е при мъжете 3, при нас са 4 в трите елитни групи, вече в зоналните паренства са възможно да се направят всички, които са записани. 7 смени, но имаш право на 3 прекъсвания в второто поле, но това е само в зоналните паренства. В случая тук за U19 само 4 смени. Да, в U19 и в турнира за купата на БФС са 4 смени. И това означава, че и 4-мата полеви и либертаря могат да се появят за Черно море. Но явно Рибарски е така решил по-бързо да прекроява, да решава играта. Вече 65-та минута, 25 минути до края. Аз очаквам наистина двата отбора да вложат всичко в тези минути, за да стигнат до победата. Ами добре стоят в защита домакините, но както и ти каза, явно изпитват проблеми в фаза атака. Има и обективни причини. Ето сега виждаме, че третата смяна за Бероя най-вероятно ще бъде факт. Виждам, че делегата е до страничната линия. Номер 14, Денислав Вълчев, ще влезе в игра. Да видим кой ще напусне. Така опит за фангова атака. Добро, успя да стигне играча на Черно море топката, но не успя да я центрира. Сега централна нападател на Берой успя да излъже тук, да, Росен Стефанов. Добро подсигуряването. Да, добро. Ето факт е и смяната. Сега да видим кой излиза от Берой. Номер 70. Никола, да, той, както знаете, по новите правила може да напусне от всяка една точка на терена, но да, точно. Номер 70 я напуска играта Никола Маринов в тази 67-ма минута вече. На негово място с номер 14, Денислав Вълчев. Еми, опитва се Рибарски, опитва се с смени, с различни ходове да явно търси победата. Търси някаква промяна в отбора. Да, победата е силно казвам, промяна в играта, може би там. Така, вятъра в случая може да кажем, че малко повече помага на Черно море, като че ли така се такъв, да, порив в момента има. Спира топките, които са по-високи.
не е много силен, но общо взето е посока към вратата на бюро е за момента. Така че при един такъв хубав пряк свободен удар може да се възползват, както имате добър изпълнител в лицето на Павел Георгиев. Имат повече от 20 минути на разположение. Надявам се да видим и попадения, не е само едно. Макар че както така взехме да очертаваме, че този, който вкара, със сигурност пък ще затвори играта. Ми да, така доста предпазливи наистина двата отбора. Виждам, че не се притесняват така да чистят смело топката, далече от своята врата и двата отбора. Предимно Беро е. Има ситуация, където наистина е по-добре да изчистиш топката, отколкото да се получи елементарна грешка. Да, опитват се да и разиграват, да изтеглят, но пък и Бюро виждам как се групирали в собствената си половина всички играчи. Да, опит за центриране отдясно. Сече Парашкева бе това, не центрира. Милушев успя да отнеме. Шут и прекрасно изпълнение. Прекрасно изпълнение в тази 69-та минута. Явно Мартин Милушев се очертава. Мартин Милушев, голмайстор за Черноморе с номер 11-ти. Така в прегръдките на своите съборници. На път е да стане играч на матча. Въпреки, че има още 20 минути. Сега е много интересно дали Бюро ще се хвърли във бак напред или ще продължи така бавно да търси поне изравняване. Или пък Черноморе ще нанесе втори удар. Потвърдиха се това, което говорихме, че двата отбора чакат грешка. В случая Мартин Милушев използва една неумела намеса на защитник, пресичане на подаване в наказателното поле, така хубав удар в близкия гол. И от тук нататък матча определено ще стане доста по-жив, тъй като Бюро със сигурност ще се опитат да дигнат темпото, да търсят положение за гол и заравняване, което ще отвори доста пространства и би трябвало отбора на Черноморе да ги използва. Да, абсолютно. И знам, че моряците не са от отборите, които ще започнат да бавят играта там с различни позволени и непозволени средства. Със сигурност ще се играе в футбол. Въпросът е кой ще се използва своите възможности, но този гол, както казахме вече, ще отвори играта и се надяваме да има и други поне интересни положения. Да, Мартин Христов загрява двамата му полеви играчи, но за сега няма индикации скоро да се появят. Определено така както се разви матча, едва ли ще бърза с промяна на състава. Да, нормално е. 4 смени в заключителните минути е много важно да спреш устрема. Сега елементарна грешка. Така случват се и доста непредизвикани грешки. На какво ги отдаваш? По принцип в юрския футбол така често се получават такива грешки. Това е нормално. А и може би в самия матч така има малко повечко напрежение, тъй като се отбава от водещите отбори. Да не приключвам, когато има напрежение да не сбъркаш, тогава се правят повече грешки. Ти каза вече, че основният фактор така, за другите отбори сега добро излизане на вратаря Петков е непостоянството на самата възраст ли, на тинейджерството, на клуба? Да, в юношеския футбол го има това нещо, че това е един от основните проблеми така и на талантливи момчета, че липсва постоянство. Естествено, нашата роля на треньорите е точно в това нещо да работим, да се помъчим да ги научим да бъдат винаги на 100% и в тренировки, и в контролни матчове, и в официални. И това е пътя и за тях, за развитието, да винаги да се влагат на максимум. А важно е да го осъзнаеш, защото колкото и така да ги карат и смисъл, ако ни не го разберат. Да. Целта е сега отново хубава атака. Много добра атака до момента на Черноморе, но в последния момент не можаха да стигнат до удар. Добра игра с тялото на номер 22-ри Мердин Адем. Затвори много добре нападателя на Бюро. Сега нарушение на Пламен Пенев в централната част на терена. Ами не бързат, да, домакините определено. Сега вече седим, но по-спокойно предполагам се играе.
Нормално, с оглед на резултата, отбора, който трябва да бърза, отбора на Беро е. Отбора на Червене трябва да е търпелив, да държи малко повече топката. Сега още един жълт картон, мисля, че ще видим. Не, а е точно, да очертая. Виждате, уважаеми зрители, че и в U19 главните съдии използват така модерните приеми, откъде точно трябва да се изпълни. Еми, ще измери на разстояние. Това е съдя, който свири в професионалния футбол, така че нормално е да е оборудван с тези атрибути. Да, последна мода. Така. Това вече не е толкова модерно, но в смисъл хубаво е, както ти казвам, да свикват и още в тази възраст с всички правила и действия, които се вършват мъжкия футбол, така че да са наясно. Да не хитруват, макар че виждаме, че стената нормално е да пристъпват колкото може по-напред. Сега едно, мисля, че малко по-силно оцентрирани или вятъра за топката. Като сила добре, но малко по-високо, така не можаха да стигнат атакуващи футболисти. Доколкото виждам, Мартин Милушев мече се изтегли малко по-назад или така ми се струва. И леко в дясно да е позицията, може би вътрешна рука. Вътрешна рука, да. Мога да кажем, че е доста така своеобразен тактик Мартин Христов. Ами отпред има футболисти, които могат да играят на различни позиции. И така, доколкото виждам, първото поле Светослав Николов играеше повече на фланга, Мартин по-в центъра, сега обратното. Сега отново добър пробив отдясно. Центриране и не достигна топката. Мисля, че Николов беше 70. Светослав Николов, да. Така, добро центриране. Зад гърба на защита по земя, остро. Просто Светослав Николов така малко закъсня 1-2 метра, за да... Много добра възможност за втори гол. Мисля, че може и да приключат мача тук в тази 74-та минута. Това, което коментирахме, че при този резултат в един момент отбора на Червене ще има така пространство и ситуации за атаки, в които да имат повече пространство и повече възможности. Хубаво е да, ако успеят да вкарат втори гол, да се затворят матча. Сега добра, тук е индивидуална техника на Мердин Адем, но повлече се, мисля, че в индивидуални технически изпълнения може и да комбинира свой съотборник. И предполагам за феновете тук на Черноморе, на скамейките на стадион Корабостроител, бавно тече времето. За почитателите на футбола Стара Загора, които ни наблюдават в момента, със сигурност. Много нарушение, така статично положение от така близко разстояние, което е предпоставка за може и директен обстрел, да, макар че е доста диагонално. Там, да. По принцип тези центрирани от тази позиция са много неприятни за вратарите, особено ако се влиза така на скорост пред него, ако е в рамките на вратата, е доста неприятно за самия вратар да реагира. Виждам, че Парашкел се намества топката. Кратка консултация с Милушев, двамата са зад нея. Ами, да, общо взето и добри изпълнители. Да не очакваме, както казваш, директен обстрел. Ами, ще видим. Според мен не. И може пък да ни изненада. Стена от трима души. Като казахме вече и вятъра в момента така помага на домакините от Черно море. В случай така духа в гърба им може да засили траекторията на топката, но и аз очаквам лично центриране. Простреляно така по-остро. Ами не особено добра игра на вратаря, бих казал. Грешка на Радостин Георгиев, нямаше кой това, да добави. Казах, че когато влизат пред вратаря футболисти, много често да, и видимостта, се случва така лоши реакции на вратарите, дори някой път влиза топката директно във вратата. За съжаление нямаше футболист, който да следва удара и тази изпусната топка да довкара. Да довкара. Но добра замисъл, добро изпълнение на Кристиан Парашкелов. Минутата е 76, още 14 минути от редовното време. Черноморе обаче определено така владее вече след 1-0, по-спокойно, със самочувствие заиграха домакините. Да, общо взето така задържат добре топката, печелят такива, ето и случая Калин Георгиев с печелия глув удар при ситуация, в която нямаше какво друго да направи. Общо взето успяват да така и да убият темпото, когато е нужно. Добро центриране. За момента се справиха. Сега една балонна топка, мисля, че не без проблем успя да я лови. Виждам, че наставника на Бероя така един поглед хвърлям. Седна така пейката на Данас Рибарски.
Винесе обаче има възможност добра атака на Беро. Влезе като резерва тук Вълчев с номер 14. Като че ли много малко играчи се включиха на Беро и поизостанаха така от... Ами да. Няма такива бързи атаки, когато футболисти, които са отпред са с добра бързина, много често хората, които трябва да подкрепят, нямат време да... Може би да трябваше да изчакам, ако да се включат някои съотборници. Ако има пръс футболист, за другите футболисти е малко трудно да подкрепят атаката, но въобще дето имаха ситуация за удар, но не са получи удара. Твърде малко, аз очаквах повече от Бероя, поне за като отговор след попадението. И преди това, не знам, явно си имат причини, може би и старозагорци, но... Както каза и ти, само на точка са зад Черноморе и са определено водещ отбор. Ето, така с респект. Да, по принцип, така и аз съм малко изненадан, че така не са настоятелни в атака да търсят на всяка цена вкарване на гол. Така ги виждам малко общо, дето примирени с това, което се случва на терена. Сега... Не се получи тук удара, а при евентуален очертаващ се успех на Черноморе, със сигурност при положение, че отбора на Лудогорец ще почива и Славия също заради отказването на Верея. Така, доколкото нямам предмет класирането, мисля, че ще изпреварят и Славия и Лудогорец отборът на Черноморе. Славия по принцип печели служебно, да, срещу Верея. Да. Значи Черноморе най-вероятно ще изпревари отбора на Лудогорец, най-вероятно ще го изпревари, тъй като отборът на Разград почива в този кръг. Сега изритена топка напред, би трябвало може би да излезе вратаря тук. Не се разбраха по най-добри начин се защитници, но в крайна сметка продължава атаката на гостите. Затвориха го тук, едва ли ще може да се измъкне. Номер 27 е това, влезе като резерва Пламен Крислов. Странично хвърляне. Целият отбор на Черноморе нормално да се е прибрал в собствената си половина. Започва вече 80-та минута на двобоя, 10 до края на редовното време, така наречения подобен на английски тъч, не се получи по най-добрия начин. Павло Пасков отново е търсен, който си личи, че не е на 100%, но поради липса на други офанзивни футболисти. Да, честно прави на него, тъй като явно от това, което и аз видях при мача, че има проблем в глезена, стиска зъби и до този момент дава максимум от което може. Не особено добро центриране, но факт е, че отбора на Черноморе повече владее топката и когато това е факт, отбора на Бероя няма и как да отговори по някакъв начин. Има, разбира се, още време. Напоследък така ставаме свидетели на победи, както и на Бероя и на Локомотив Родопи в последните кръгове, в последните минути, дори в продълженията. Така че до последно не се знае. Така че аз като гледам, има смени, но едва ли има много основания за продължение. Но, като гледам просто начина, по който Боря на Бероя търси гола, не мисля, че ще успее. Така не са настоятелни. Да, определено може да кажа, че очаквам много повече от този двобой, но както се казва, целта оправдава средствата в някои от случаите. По-силно говорете му. Ами не, че нямат желание играчите на Бероя, опитват се, но е доста брак технически. Сега не са доволни от това отсъждане на съдията, който беше близо до ситуацията. Добре се завъртя тук Калин Георгиев. Нарушение сега на Златев и може би ще изчакат да отново да се изтеглят всички футболисти на Бероя в наказателното поле, като поредната изсипана топка най-вероятно или не. Късо изпълнение и отново след това е центриране без ситуация, която може да доведе да, до някаква. Не са се примерили Бероя, но така начина по който иска да стигнат до гол, доста по трудния начин го правят. И... Ето сега и съдята помага на играча на домакините да се изправи. 82-та минута вече изтича.
Черноморе води на Берое с 1-0 след много красивото попадение на Мартин Милушев в 69-та, който от въздуха прави безпомощен вратаря Досин Георгиев. Така, би казал плод на индивидуалното майсторство по-скоро. Ами да. Така, използва ситуацията, където да пресече подаване в наказателно поле и след това много добро индивидуално изпълнение на удар от въздуха, така на топка, която... На удобния моляв крак, да. Да. Отново грешка и... Сега Златев, дали разполага с бързина, ще успее ли да добре се освободи. Няма много негови съотборници, но подаване към Светослав Николов бе, това бе пресечено. Но макар и с трима играчи, добре развика тази атака домакените. Да. Но тук се оказва да, добър пророк със Симон Смъртния Кристофиано ще използва своите смени в заключителните минути на двобоя. Тактически позволява го правилника. Така, да, че... когато трябва да се убие темпото и да се забави. Повтарям, че отбора на Черноморе все още няма смяна, докато Берой вече извърши 3. Според правилника, разбрахте. 4 смени са позволени за юноши до 19 години. Центриране е възможно сега от въздуха. Пауло Пасков стреля, но право в обсега на вратаря Георгиев. Добре се получи. Една добра атака с диагонално подаване към фланга, центриране, така завършване от въздуха. Определено можем да кажем, че след гола заиграха с настроение домакините, докато Беро изпитва трудности, най-вече при организирането на атаките. Това виждам поне по езика на тялото на Атанас Рибарски. Със сигурност не е доволен. След малко ще го чуем след края на двобоя, както и Мартин Христов. Но определено, както и ти каза, равностойни отбори, така, макар и минимална, важна победа така, се очертава, ако успеят да удържат моряците. 5 минути до края. Да, общо взето това, което говорихме, че отборите чакат някоя грешка да се възползват от нея. Така се получи и гола. Едно пресечение на такова подаване, което не трябва да се прави в наказателното поле. Косваше и гола в вратата на Берое. Сега сменят посоката от на своята атака гостите от Стара Загора. Добре, обаче и пресират, макар не толкова висока преса. Тя не ги остава да, дори да се обърнат, доста близко стоят до своите съперници. Поредната сигурно изсипана топка отново в наказателното поле. Този път даже не се стигна и до поредното болно центриране. Общо заето нямат идея, Берое, как да преземат вратата на Черноморе. Да. Боя Черноморе е доста добре групиран. С идеята да се направи така бърза атака, в която да се завърши с гола ситуация. И наистина Берое няма така... Ето, едно подхлъзване. Ето едно спорно проявление, което... Сега мисля, че е тук вратаря, да. Не без проблеми за... Е добре подсигуряване на вратаря. Да, виждам, че вече се подготвят първите смени в отбора на Черноморе. Нарушение сега. Мисля, че тактическо по-скоро в предмостието. Мисля, че даже и двойна смяна за моряците ще има. Ами, както да, и ти каза, Златин Станков и Димитър Ралчев се готвят да влязат в игра. Това са 21-24 номер. Да видим, под с оглед на схемата може всеки един да напусне. Предполагам, че бъдат някои от атакуващи футболисти. Сега да видим обаче това статично положение за старозагорци. Така виждам, че и асистент съдята е точно на линията на границата на наказателното поле. Тук е битка за място. Не особено добро изпълнение. Тук те изчисти далеч напред. Възможност за извършване на смените. Виждам, че още получават обаче указания от Мартин Христов, двамата моряци.
е, че 87-ма след... със сигурност ще спестят поне около минута след тази двойна смяна. Абсолютно така лесна плячка за... Едно изритване без цел на... И без адресно най-вече няма... Поредица от карамболи. Доста брак в момента и в двата отбора. Да, и двата отбора. Да. Което естествено е в случая по-добре за отбора на Черноморе. Да не може да се получи темпо в матча и да... да има една борба в средата на терена. Тя е възможност на неточен пас на Светослав Николов. Тя не може да прецени, може би, силата. Тя виждам, че и делегата е вече 89-та минута на двобоя. Това като гледам, Мартин Христов най-вероятно ще направи само две смени, тъй като друг не се подготвя за игра, че има възможност. Сега пък атака на Бероя, ще има удар най-вероятно, не, центриране, нямаше никой от неговите съборници. В този момент, ето виждате сега самия факт, че номер трети, ако не се лъжа, Пламен Пенев, така не следеше играта. Да, не следеше играта, едно центриране, което... без цел нямаше футболисти в наказателно поле. Така нормално е Мартин Христов да пораздели смените, да не са на две наведнъж. Тактически да видим сега коя е първата и кой напуска. Първият е Радослав Златев, в игра влиза Златин Станков. Напуска номер 96 от Черноморе, Радослав Златев, тази 89-та минута. Както казахме, в номер 21 Златин Станков се появява за Черноморе и след малко ще видим още една смяна след изпълнението на този тъч. Отново не се ориентираха по най-добрия възможност. Значи за контра сега на моряците, но най-вероятно ще запазят топката без да бързат много. Хубав пас. Бе изпреварен обаче тук. И топката е изчистена. Дали сега няма да има втора смяна? Не. Изчаква Мартин Христов след изпълнението, предполагам, на това статично положение. Вече навлизаме в последната 90-та минута с оглед на направените няколко смени. Мисля, че около 2 минути най-вероятно продължение. Не очаквам да видя като знак колко ще бъде. С оглед на това колко смени са направиха, предполагам, че около 3 минути не е повече. Да. Не бързат сега да изпълнят този ъзлов удар. Късо изпълнение, центриране и нов корнер след иглата с глава на капитана Стоян Вергиев. Ами изтекоха вече редовните 90 минути. В продължението сме. Така не видяхме поне какво е указанието към главния съдия. Виждам, че гледа своят часовник. Минимум 2 минути. Поне очаквам аз. Да, между 2 и 3 минути. Рибарски се отказа да прави четвърта последна смяна. Сега отлична възможност и 2 на 0 за Черноморе. Този път Росен Стефанов е голмайстора за Черноморе в първата минута от добавеното време. И тук вече можем да сложим точка на... Едно добро центриране на първа, където Росен Стефанов успя да излезе пред... Позаспаха малко там защитниците на Бероя. Пред защитника, който седи в зона и с добър удар с десния крак. Така красив гол. Да, и така преди последната смяна, господин Каменов, все пак обзор на този двобой, Черноморе побеждава Бероя с 2 на 0. Едва ли от играта някой е останал доволен, но може би резултата, въпреки че имаше много старания от изразходване от играчите. Смятам, че така изиграха добре тактически матча. Наистина нямаше много така като динамика и темпо в матча, като преса, но пък доста така добре позиционно. Изчакаха си момента за грешките да се възползват, да вкарат първия гол и да се поздравят с победа. Така, последният съдийски сигнал на главния съдия Красимир Кръстев. Отборът на Черноморе победи Берое с 2 на 0 в тази среща от 18-ти кръг на елитната юношеска футболна група до 19 години. Аз благодаря за коментара на нашия гост-коментатор Тодор Каменов. Пожелавам успех в битките в неговата възраст.
Сега след като видите най-интересните моменти от второто полувреме, ще чуете и коментарите на двамата треньори. Да помагаме ли нещо, е, казвайте? Да, разкачам ли? Добре. Браво футбол бяха! И то лошо бор. Е, модно! Порто по време, модно беше. Айде, може би ще ги играете на готови лапки. Това обаче, това е шанса. Има как пата ги направи. Стари, ай, обясним. Борко, нещо да помагаме, да? Добре, добре. Пред нас е, бих казал, щастливия наставник на Черноморие Мартин Христов. Господин Христов, честита победа. Победихте Кораф отбор от Берое. 2 на 0. От резултата сте доволен, предполагам. От играта доволен ли сте? Поздравявам, чета, да ви кажа. Благодаря ви. Поздравявам, чета. Играха много силно. Ние в този състав, реално, след третия кръг на миналия полусезон, започнахме да играем. Много момчета има от по-малкия набор. Малко са от по-големия. Но с течение на последните кръгове на миналия полусезон стиковахме нещата и съм много доволен от там как играят. Зависимо от резултата днеска, мисля, че играхме по-добре, повече държахме топката, която искаме. Първото по време лисваше острота отпред, второто коригирахме малко с разговори, момчетата разбраха. Вкарахме 2 хубави гола. Много съм доволен от момчетата, поздравявам ги. Ние веднъж си говорим, че класирането не е важно, но Черноморие така бавно и методично се доближава до тройката. Където завършим? Пети, четвърти, трети, ако играем по този начин, така се раздаваме. Днеска аз реално нямаше за какво да стана от скамейката, да викна по някой. Просто съвестни момчета, готови за матч. Вчера каквото тренирахме, говоря и грубо, статични и всичко, излязаха и го направиха, колко се е получило. Нали? Това е друга тема, но просто направиха това, което искахме, което тренирахме и победихме. Пак вик сами казахте, много силен отбор на Берое, в които те са деца от доста време и имаше и момче, което миналата година играва в Б група, цял ползон преотстъпен от мъжки отбор и още 3-4. Така че много съм доволен от моите момчета. Израстват, което е най-важното класирането, но израстват, определено израстваме много и като индивидуалност, и като отбор. Благодаря на Мартин Христов. Сега очаквам тук до мен и наставника на Берое Атанас Рибарски. Господин Рибарски, благодаря, че изчакахте. Трудно се говори, загубахте с 0 на 2. С какво ви изненада Черноморе или изненада ли ви изобщо в този двубой? По-скоро нашия отбор ни изненада. Втори пореден матч.
Второто по време нямам така обяснение, но твърде много индивидуални грешки в последната линия. Напълно така закономерно след представянето ни през така второто по време. Поиска бихте малко нерви край тъч линията? Да, играта на стопката въобще не спореше. Трудно така изграждахме атаките си. Второто по време видяхте и срещу вятъра и долу по земята. Така имахме доста непредизвикани грешки, не знам дали от терена или от нещо друго. Опитахте се с мене да промените нещо? Смените бяха принудителни, за съжаление, дано така да не са нещо сериозно, но и на двамата е настояние и на Мартин, за съжаление, болки в кръста, другия в далака от заре, дано да е нещо несериозно при едно единоборство. Но не е това поведението, което искаме, така мога да кажа, от целия отбор като цяло. Определено Беро е един от водещите отбори, предполагам, целта ви остава да се борите за призовите места? Да, целта не остава, обаче с такива индивидуални грешки мисля, че не можем да имаме постоянство. Така и миналия кръг го загубихме по същия начин. Два мача допускаме 4 гола, като миналата година, може би за 8, за 10 мача имахме общо 4 гола. Необяснимо е за мен, защото нетипично до сега. Това тренираме, това говорихме, показахме всичко от мача с Локомотив Пловдив и днеска пак подобна грешка. Статичното положение, там няма какво коментирам, 91-а минута, виждате. Играя футболист с противника с малкото наказателно с крак, липса на каквото и да е концентрация, за съжаление. Благодаря, господин Рибарски, желая ви успех в Бероя в бъдещия двобой. Така, уважаеми зрители на BioAmbi Action TV, Черно море пребуди Бероя в 18-ти кръг на елитната юношеска футболна група до 19 години. Двобой, който наблюдахте пряко от стадион Корабостроител. От мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.